Началото на сезона. Сега грешка при изнасянето на топката. Никасио в наказателното поле. Технично връща към Галин Иванов. Той опитва удар към вратата. Милия блокира. След това нов изстрел. И пропуск на Георги Миланов. Много. Сега прекрасен пас към Галин Иванов. Той излиза. Пламен Илиев обаче пресича този пробив. Стигна първи вратаря на Левски до топката. Следеше внимателно ситуацията. Напусна очертанията на вратарското поле и пресече набега на Галин за 2 години. Изключително стабилно играе Нуно Пинто. Покрива цялото ляво по един красив начин. Перфектна траектория на топката. Необходимата сила в удара и без реакция от страна на вратаря на Левски. Ето, че Литекс повежда в резултата. Какъв ще бъде отговор? Жуниньо към Гаджев. Жуниньо може да влезе. Гаджев стреля към вратата. Пиргов спасява. След това Занев чисти във ъглов удар. Георги Миланов следи отблизо движението на Рамос. Тасевски. Жуниньо с едно докосване към Рамос. Удар на Жуниньо. Шутът му е блокиран. Хубава атака на Левски. Йолов и Иван Цветков. Играта е временно спряна поради хореографията от страна на публиката на Левски и някои от факлите, които се озоваха върху древното покритие на стадиона в Ловеч. Ако сте били с нас от самото начало на прякото предаване, знаете за проблемите, които имаше с публиката на Левски. Тя не беше допусната за началото на срещата и се появи някъде около 15-та минута на матча. Доколкото разбрах, причината е някакъв генератор, който Левски се опитва да осъществи по-сериозен натиск. Отлична беше тази възможност, която се откри пред гостите. Трябваше да потърси малко повече сила в подаването Кристовал Рамос. Анев, Жос също идва за да дублира своя съотборник. Хубав пас към Жуниньо. Той обаче не намери верния път към Йовов. Диамотен, грешка на Диамотен. Тук Карамболо имаше няколко ръце. Не мога да бъда категоричен, дори може би и двамата играха. Сега няма засада. Йолов е с топката. Калво е на добра позиция. Йолов обаче се затвори прекалено и не успя да намери Тони Калво на върха на атаката на Левски. Старокин към Калво. Хубав пас към Йолов на върха на атаката. Удар на Йолов и пропуск. До топката. И Жуниньо за Йовов. Чиста игра на Илия Миланов. Имаше контакт между Илия. Работата, която върши в защита, освен функциите в атака, които изпълнява безупречно, той се справя отлично и в дефанзивен план. Тук претенции от страна на домакините за засадата, която беше маркирана на Христо Янев.